какъв е смисълът на живота? За да говорим за смисълът на живота, най-напред бих искала да се спра на въпроса за човешкото достоинство. Знаем, че основата на човешката личност е факта, че всеки човек е сътворен под образ и подобие на Бог. Надарен с духовна и безсмъртна душа, с разум и със свободна воля, всеки човек е предопределен за Бог и е призван с душа и тяло за вечното блаженство. Благодатта на Христос действа във всеки човек, който, следвайки чистата съвест, търси и обича истинното и доброто и избягва злото. Бог създава всеки човек свободен и само Той има правото да дава и да отнема човешкия живот. Затова всеки миг от живота ни е проникнат от Божието присъствие, което обича и дарява. Бог желае нашето добро и във всеки миг от живота ни, защото Той е любов и само в Него и с Него можем да открием истинския смисъл на нашия живот. Бог изпълва с благодат всяка минута от живота ни, независимо от това дали тя е лесна или трудна. Когато сме изпълнени с вяра, тогава можем да гледаме живота ни с очите на Исус и да откриваме смисъл в Него и с Него. Да се доверим на Христос означава да положим нашия живот в Неговите ръце и да Му се доверим без остатък. Всичко, което ни се случва в живота, е свързано с любовта на обичащия ни Бог, с Неговата грижа за нашето благо. Това предполага човек да направи своя избор и да насочи волята си към Христос като окончателна цел и най-висша ценност. Смисъла на живота се крие в това да се довери изцяло на Бог, който го обича и който е истинската любов. Както казва свети Франциск: хвален си, Господи мой, за живота, който ми даде и който само в Теб намира своя смисъл. Мир и добро!